играчи! Ето ме! Кариерата е тука с Манчестър Юнайтед. Много, много положителни гласове има за това да продължаваме с кариерата. 85 на 15%, което е абсолютно показателно, че кариерата харесвате, въпреки че понякога има много малко гледания. Като игра срещу по-силен отбор има повече гледания. Според мен е по-добре срещу по-силните отбори да е един отделен епизод, а срещу по-слабите да правим по 2, по 3, по 4 матча и така. Да сте информирани какво се случва. Ако и вие мислите така, пишете в коментарите, да знам всъщност какво е вашето мнение. И друго искам да попитам, приятели. Виждате ли разлика в геймплея на играта? В синглплеер мисля, че нещата се движат много по-гладко, много по-добре, отколкото в мултиплеер, като влезна, положението е абсолютно страшно. Един пас не може си да тия футболисти, неориентирани, не знаят къде се намират. Блъскане, бутане, сега ще ви покажа и една снимка от миналия ми матч, където имам един точен удар и един гол, той няма ни един удар. Казвам ви, целият матч беше блъскане на топката, опитваме се, ама не става. Това е, просто играта не дава. И при вас ли е така положението, бе, приятели? Отчаян съм, казвам ви, затова цъкам кариера, с кесия цъкам, изоставам, но ще наваксам. Олд Трафорд е мястото, приятели, мястото, на което трябва да печелим отново. Излизаме с така доста резерви, след малко ще видите. Ето го стартовия състав на Манчестър Юнайтед. На вратата ще играе Ромеро, Валенсия, Варан, Ерик Баи, Александро, Фред и Ерера ще действат в центъра на терена. Малко по-пред тях ще бъдат Перейра, Салах и Санчес и на върха на атаката Ромео Лукако. С такъв състав до сега не сме излизали, но доста изморени футболисти имаме. Ето и състава на Фулъм, Фабрисио, Фосомеса, Мосо, Величкович, Ли Мърчант, Сери, Замбо Агуера, Йохансен, Перейро, Шурле, Сисеньон. Така Шурле е най-познатото ми име, може и някой да съм объркал, не знам. Но отбора на Фулъм все пак изглежда респектиращ. Начален съдийски сигнал. Много добре извежда Салах. И е, какъв пропуск. Атака на Фулъм. Възможно сега за Фулъм, какъв фудър. Добре изведен е там Перейра. Ще може ли той да направи нещо? Намира там Алексис. Не са добре наредени нашите. Алексис Санчес изпусна там играч на Фулъм и можеше резултата да бъде открит. Ето, виждате още веднъж как профуча тази топка. Ромеро нямаше никаква възможност да реагира, ако тази топка бе намерила целта. Добри комбинации от страна на Фулъм. Перейро, възможност за центриране, връща към Фосомеса. Той с добро центриране там Ромеро спаси. Отбора на Фулъм изключително застрашителен. Изключително застрашителна ситуация. Браво на Ерик Баи. Много съобразителни действия. И край на първата част, приятели. Край на първата част, изключително слаба игра на Манчестър Юнайтед. Може би липсата на игрова практика в повечето футболисти си личи. Фулъм беше в по-добри отбор на терена. Има играчи, които се представиха много, много слабо и сега ще трябва да внесем нужните промени. Въпреки че Ромео Лукако е неизморен, мисля, че се представи много, много слабо и със сигурност ще бъде сменен на негово място Маркъс Рашфорд. Алекси Санчес също бе доста слаб, на негово място ще влезе Марсиал и Салахи и Валенсия остават, въпреки че са изморени. В крайна сметка, ако се изморят още повече, ще трябва да прибегнем до още една промяна, но със сигурност Ромео Лукако и Алексис са за смяна. Добри комбинации. Хайде да изведем напред Перейра. Перейра с топката. Добре, Маркъс Рашфорд намери пространството там, но съобразителни бяха защитниците. Но това е подходът, това е начина. Марсиал. Фред с възможност. Отново продължава опасността. Мохамед Салах, хайде, момчета, нанесете удар.
Корнер. Ето го, ето го удара, ето го гола, 54-та минута, 1-0 за Манчестър Юнайтед. Един от трудните мачове до тук, но в крайна сметка нашите съобразителни смени дадоха резултат. Ето, виждате, виждате Маркъс Рашфорд по какъв начин нанесе удар. Възможно за Фулъм, какво спасяване на Ромеро. Браво на Серхи Ромеро. Сери с възможност там. Вижте още веднъж, обърнете внимание каква намеса на Ромеро. Това са нашите възможности, в които трябва да реализираме втори гол. Пропуск. Рашфорд, невероятен, невероятен. Просто невероятна ситуация, от която трябва да вземе максимума. Не успяхме. Атаките на Манчестър Юнайтед не спират. А Маркъс Рашфорд е просто вдъхновяващ. Пропуск на Маркъс Рашфорд, но скоростта, с която играе, просто е невероятен. Просто е невероятен. Вижда се разликата между Ромео Лукако и Маркъс Рашфорд. Ерера извежда Салах, Салах с подаване! А можеше и да бие. Добро обръщане на Марсиал. Дърпане той за фанелката. Ъгов удар ще има тука. Смяна за нашите. Мохамед Салах излиза на негово място. Пол Погба. Колкото и да не му харесва на Пол Погба да влиза като резерва в 87-та минута, ще трябва да го направи. А нашите е време да се върнат. За да запазим резултата. Пол Погба. Възможност за Пол Погба и това е края. 2-0 за Манчестър Юнайтед. Веднага след като влезна, Пол Погба се разписа. И Манчестър Юнайтед побеждава отбора на Фулъм. Ето го това подаване на Маркъс Рашфорд. Страхотен, страхотен завършек на Пол Погба. Трябва да признаем това. Брилянтно изпълнение и Манчестър Юнайтед отново печели, но отново матчът е труден, матчът е изключителен, не знам вие какво бихте казали за този матч, но и всеки друг през кариерата матч беше луд наистина. Браво и на Серхи Ромеро, имаше ключови възможности, ключови спасявания. И 2-0 за Манчестър Юнайтед победа. Нека видим статистиката. Ето я статистиката. 14-7 са ударите. Доста удари сме допуснали да отправи отбора на Фулъм. През второто полувреме бяхме много-много добри. Имаме 10 удара през второто полувреме. Знаете, всяко второ полувреме на нас ни е по-добро от първото. Но така е във футбола. Раздаваме се през втората част. А това е по-важно. Важно е да биеме. Без значение дали с един или с два гола. Маркъс Рашфорд, играч на матча, играчът влязъл на почивката, виждате Пол Погба, влезна за 2 минути, оценка 8,2 и гол. Виждате състава за срещата, приятели. Това е момента да ви споделя, приятели, че към 60-60 някоя минута спира напълно записа. А още в самото начало ми спира записа от микрофона и остава микрофона от камерата. За жалост, приятели, ми е свършил харддиска. Иначе матчът протече в полза на Валенсия. Победиха ни с 1-0. Ние играхме с резервите. Така направих си равносметка за това на кой може да разчитаме и на кой не. И вижте каквото е останало и докъдето има запис. Съжалявам и се извинявам за това, което ще се случи, но не зависеше от мене, просто спря. Ето едно прекрасно място за футбол, приятели. Валенсия срещу Манчестър Юнайтед. Всичко е решено в турнира, но нашият отбор трябва да се представи добре. На стадион Местая, това е мястото на дербито. Валенсия срещу Манчестър Юнайтед. Ние излизаме от групите на осми на финал, като втория отбор в групата. Отбора на Ювентус е първи. Нека преминем към стартовия състав на Манчестър Юнайтед, който днес е
просто много експериментален. Виждате Джошуа Бохуе там, играч на 18 години, който, на който си разчитаме направо, защо да не стане един от големите. Ето го състава на Валенсия, приятели, Нето, Макс Паулиста, Гедес, Солер. Другите не ги видях, нека ги видим пак. Нето, Макс Паулиста, Гарай, Пацини, Гедес, Парехо, Лос Солер, Родриго и Гамейро. На върха на атаката, много опасен нападател. Серхи Ромеро за навратата за нашите. Пред него Люк Шоу, Маркус Рохо, Уилямс, Валенсия, Чонг, Хамилтън, Фелайни, Перейра, Рашфорд и Джошуа Бухуи на върха на атаката. Изключително млад състав от страна на нашите. Но защо не? Там е и опита, там е и опита на Маруан Фелайни, Валенсия и някои от останалите играчи. Да видим срещу такъв отбор дали имаме потенциал, дали имаме шанс да играем с по-слабият си състав. Възможност за отбора на Валенсия беше... Ето го класирането с 13 точки отбора на Ювентус. Ние сме с 9. Кевин Гамейро. Центриране на Кевин Гамейро. Браво на нашите. Маркъс Рашфорд. Възможност сега да покаже своята скорост. Джошуа Бухуи. Задържа. И страхотно подаване към Маркъс Рашфорд. Възможност за нашите. Какъв пропуск там. Спасяване на Нето, но това беше една изключителна възможност за нашите. Ъгов удар. Има ли кой да нанесе удар? Нанесе го, но покрай страничната града Маркус Рохо. Сериозна атака на отбора на Валенсия. Кевин Гамейро, добро центриране. Тук можеше да стане много, много страшно. Уилямс там изпусна играч на Валенсия. Просто нямаше и Серхи Ромеро възможност да реагира. Ако топката бе намерила очертанията. Кевин Гамейро. Край на първата част, приятели. Манчестър Юнайтед срещу Валенсия. Играем с доста от резервите, с доста играчи, млади. Резултатът е 0-0. Трябва да си признаем, че имаше 2-3 много сериозни възможности за отбора на Валенсия, но и ние не играем никак зле за състава, с който сме излезли. Не очаквах дори така да играем. Много приятно съм изненадан от страна на Чонг. Джошуа Бухуи също се опитва. Хамилтън е просто блестящ в центъра на терена. Не съм доволен от Уилямс, ако трябва да съм честен в защитата. Увисваше така на места. Но нека видим през втората част какво ще се случи. Няма промени. О, какво извеждане там, Родриго! Това е гол за Валенсия! 1-0, но логичното се случи в крайна сметка. Играем с така доста от резервите. И там не знам кой наш играч допусна сериозна грешка. И мисля, че отново е Уилямс. Отбора на Валенсия атакува. Грешка на нашите там. Късмет. Възможно сега за нещо опасно. Джошуа Бухуи. Няма как обаче да успее. Сега към това подаване на Рашфорд е добро. Пропуска обаче на Рашфорд не е добър. Нето спаси. Ах, каква възможност за нашите. Дори не е спасил. Не знам какво се случи тук. Дали не е добре да вкараме малко опит в нашия състав. Грешката е, че не съм оставил централен защитник на скамейката. Но на мястото на Уилям ще влезе Александро, който ще играе в центъра на защитата. Пол Погба ще влезе на мястото на Фелайни. Дали е нужно да правим други промени? За момента не мисля. Хамилтън е доста изморен, но пък играе добре. За момента това ще бъде състава. Да видим дали тези промени ще дадат така.
Ето ги групите, приятели, проследете нещата. В първата група Атлетико Мадрид и Монако, във втората Интер и Тотнам излизат от групата. След малко ще се върнем да видим и резултатите. ПСЖ и Ливърпул в група С, Порто и Шалки в следващата, Байер Мюнхен Аякс, Хофенхайм, Олимпик Лион, Рома и Реал Мадрид и в нашата група Ювентус и Манчестър Юнайтед. За жал загубихме два мача от Ювентус, ето тази група. Абсолютно логичното се е случило тук. Тук интересното е, че Манчестър Сити отпада, а тук абсолютно доминиращо Байер Мюнхен продължава. ПСЖ и Ливърпул, логично, въпреки че Наполи е сериозен отбор, но тук ми е най-интересно как е възможно Барселона да отпадне. Паднали са от Тотнам, имат равенство с Интер, допуснали са грешки за жалост. Щеше да е по-интересно Барселона да продължи. И това е, приятели, клипа. Съжалявам, че матчът прекъсна толкова скоро. Надявам се да ми простите, но понякога техническите гафове са тези, които носят лоши вреди. Чао и до нови срещи!